Постигнат е известен напредък при преговорите във връзка с исканията на фермери от редица европейски страни, които настояват за ограничаване на ефтиния внос на украински храни. Това съобщиха премиерите на Польша и Украина след посещение на Денис Шмигъл във Варшава. Шмигал разговаря с полския си колега Доналд Туск в опит да се намерят начини за успокояване на фермерското недоволство, което доведе до протести, придружени с насилие и блокади на гранични пунктове между двете страни. Лидерите на двете държави посочиха, че по време на преговорите са били направени някои предложения, но е нужна още работа. Ако Европейският съюз продължи с налагането на предложеното мито от 50% за вноса на храни от Русия и Беларус, това ще е от помощ за стопаните. Туск заяви, че Полша и Украина се приближават до постигане на споразумение. По думите на полския премьер, това се отнася до количеството продукти, което може да влиза в Полша. След като веднъж го определим, сме близо до това да гарантираме, че транзитът не изкривява полския пазар, допълни той. Според Туск е договорено, че решенията, приложени относно зърното в Румъния и България, евентуално биха могли да се въведат и в Полша. Полският министр председател намекна, че неговата страна, член на НАТО и съсед на Украина, може да поиска квоти за вноса. Той също така предложи да се увеличи украинският износ за нуждащите се страни извън Европа. Денис Шмигал от своя страна заяви, че Украина се е съгласила на определени ограничения, без да ги уточни.